Миграционната вълна към Европа е по-сериозно предизвикателство пред нас, дори и от сегашната нестабилност в Гърция. В нашето близко съседство има милиони хора, които виждат спасение от насилието и мизерията, штурмувайки границите на Европейския съюз. Най-важният въпрос, на който трябва да си отговорим, е как ние можем да отвърнем на това предизвикателство и да допринесем за политическа стабилност в страните от Близкия изток и Северна Африка. Такъв отговор не е лесен, но от огромен интерес за нас. За съжаление, смятам, че въздушни и евентуални сухопътни операции срещу екстремистката групировка Ислямска държава трябва да бъдат направени. Но промяната трябва да дойде и отвътре. Разбира се, съм съгласен с колегите, които казаха, решение трябва да се намери на палестинския въпрос. Европейските държави следва да подобрят сътрудничеството и с събирането на обмен на информация, както помежду си, така и с някои от правителствата от този регион. Религиозните общности трябва да бъдат насърчени да сътрудничат помежду си. Добър пример е тези 800 християнски доброволци, които преди два дни се включиха в шиитското опълчение, за да участват в действията по освобождаването на иракския град Мусул от Ислямска държава. Основна отговорност за борбата срещу фундаментализма би трябвало да бъде на мусулманските общности и особено тяхното разграничаване от злоупотребата с религията от терористите. Една подобрена координация между службите за сигурност на страните членки и тези от региона, примерно Турция, Ирак, Ливан, би трябвало да прекрати притока на средства към Ислямска държава от продажба на незаконни енергийни източници, както и доставчиците на интернет услуги и социални платформи трябва да разкриват тези, които искат да се присъединят към Ислямска държава и екстремистската пропаганда. Благодаря ви.